И здравейте хора, днес ще реагирам на светът на ванката с вас. А преди да започна, само да кажа, че вече в този YouTube канал, само изчакайте, да се махна от тези неща. Тук не знам какво, не знам ти що. Така, само да кажа, че в този канал вече няма да качвам игри толкова много. Буквално имам игри, отколкото повече реакции. Тук на Фубеса реагирам на TikTok. След това Skip Duet реакция част 2. След това част 1. Съдби на кръстопът, където изкарал 2,9 хиляди, ако искате още. Да, няма толкова много реакции. Има тук влогове. Има тук игри. Има реакции. И то стана много объркващо вече, когато се качва. И реших да го направя така отделно. Да си направя канал. Така че тук вече ще гледат само те видеа, където си игри, влогове, някои от реакциите. Ще има и повече. Не ми е въпроса за абонати, а въпрос ми е за от общо всички видеа да събера много лайкове. Така с тези лайкове разбирам, че има хора, които ми гледат видеята и се забавляват с мен. Абонатите ме правят известен, което не ме радва. Просто искам колкото хора да гледат клипа. Така хора, ето вече как се казвам, съм Стоян Долночерта Гейминг, съм Стоян Долночерта Реакция. Искам пише реагирам, ама то ми излезе на реакция, така че и така става. Ще си променя логото на канала. Тук това не знам какво е. Само да видя. Не, стой сега. Няма да го променям, чак сега. Само да видя. Това не знам какво е. Нещо съм го снел, както и да е. Така, въпрос е къде ще снимам вече игрите. Това е в другия ми канал, така че няма да се обърквам. Другия ми канал ще качвам в... Чакайте малко сега. В събота и неделя от 15 часа 00. Т.е. в 3, ама ще го промена. А в 21.00 това ще си остане. Защото тук ще има пожелание от вас лайв на някоя игра. Така че да, само ще променя от 15 часа. Защото аз съм с приятели. И аз искам по-дълго време да съм с приятелите си, така че ще е някъде късно видеото, не толкова рано. Че докато го заснема, то ще стане никое време, така че няма да е в 3. 4, 5. Ими 6 часа. Така че хоп, ето сега. Така че като имам повече време, за навън с приятели или се разхождам някъде или нещо правя, знам да не снимам толкова рано видео, че ще имам доста работа. Така че ще имам повече време. Така. Защото ако е в 3 часа, аз нямам проблем, че ще го снимам толкова рано, но ще имам и доста неща да правя. Да пиша, па след това да ям, да се къпа. И ще стане сумати време. Ще да кажа, че са време. И затова си навърша работите и затова. И ще имам време, тъкмо. 6 часа. Моите приятели си отиват и аз. Те си имат време.
Аз съм получил тях. Те са до 6 и нещо. А пък аз съм 7,5, ама понеже аз не му седа толкова много на този ступ. Се прибирам. Абе, какво стана, бе? Ма защо ми иска снимка? Мани се от тука. Така. Стойте, хора, сега. Ма иска ми снимка. Не разбера за какво ми иска тази снимка. Ма за какво ми ги иска? Така че хора, в другия ми канал, където ще качвам реакции, той ще е в 19 часа. Ето, и половина, ма то стане 43, но няма нищо. Когато искаш повече! Кой иска На момента забравям да снимам, защото вече няма какво да снимам. чипс? Часа с мен. Ще ме гледаш как ям джунените ранежа по цял ден. Ще говорим за мен и дори ще... Чакай сега. Не почва приказваш, още не съм пуснал камерата. Така. Хоп. То, ако трябва малко ще позволя да ми пипничи косата. Ще ми измислите нови видеа за TikTok и ще ми помогнете да ги снимам. Също така ще ми позволя да... Хора, още не знам за какво се смея, като нищо смешно не се казва. Нещо смешно. Просто кефи физиономията Да закарате в мола и да ми купите нещо ново. Бонус! Щастлив завърших на деня с майка ми. Първите трима, които се запишат, получават 24 часа с мен. за преглед при венеролог. Ай, кои са пак те тестове, бе? Увелича. Оф, какъв е то умрял с шуар, бе? Те хора вместо на косата си, на лицето. Те буквално си го сочи на лицето, а не на косата. По принцип трябва... Аз сега не съм момиче, не разбирам от тези работи. За те момичета, които си пускат шуара, те на лицето си ли го насочват или към косата, смисъл... No. Кирилке, пристани да купуваш бокуци от този черен петък. От 3 часа не може да ми изсъхне косата с това нещо. Майко, с това нещо се гладят дрехи. Я. С какво трябва да си изсуша косата, ма? Сей това? То това не става ли за... не, има нощчета тук. Взе го на черния петък. Намалено ли беше, ма? Не. За какво си го взела тогава, ма? Майко, остай сега тия работи! Трябва ми някой, който знае английски перфектно. Това е смешно. ма. Я. Шнелер гайле хуре. Много добре, майко! Къде се научи да говориш толкова с гладко, ма? От порното, ма. Браталка. Слушай сега, писаха ми неприятелка в Инстаграма. Слушай, скъпа Каролайн, до вечера ще празнуваме студентския празник в Енергото и ти си уелкъм. Ко значи... Уелкъм е... Знам какво беше уелкъм, ама го забравих. Ай, добре дошъл. Добре дошла. Нещо такова май беше уелкъм. Добре дошъл. Или просто само дошъл. Не знам, много не ме бива в момента. Уелкъма! Уелкъм означава черга пред вратата, Кирилке. Страхотни приятелки имаш. Какво? Черга пред вратата, ли? Ще ги сгъна като джунерите, бе! Аз мога бъда кралица на 8 декември, бе! Ще направим кредибъл, ще им разбие фасоните на тия пъчи, бе! Цялото Енерго мен ще гледа! Черга ще ми викат. Имаш пълната ми подкрепа, Кирилке. Ще те направя да блестиш като зъбите на благо Джизуса. Айде, сега идвам само да си суша косата. Така, Кирилке, най-важно е как се обличаш. Запомни от мен.
По дрехите ще посрещнат, по телефона ще изпратят. Ти хубав телефон имаш, обаче хубави дрехи нямаш. Пак ли нямам хубави дрехи, ма? Ми ти никога не си имал, ма. Ми ти ма видяла ли си, ма? Газът е като на лада комби, ма. Ми ти, ма, мис крокодил. Миндил. Кирил, внимай колко говориш, защото след малко ще ми кипнат лайната и ще и майката. Майко, какво стана, ма? Ти да не се обиди, ма. Нема, нали просто ще говорим, ма. Ме да. Първи път чувам... Айде, другото съм го чувал, ама ще ти кипна лайна. Не знам какво. Това за първи път го чувам. Кирил, не знаеш, че те обичам, ма. И аз тебе, ма. Моля, толкова нещо няма какво да кажа. То се вижда. Майко, чувствам те толкова близка. Направо си ми като майка. Мерси. Така да продължаваме нататъка. Трябват ни дрехи, но нямаме пари. Що нямаме пари, ма? Нали работиш, ма? Ко работя, ма? Няма никаква работа. Декември месец е най-спрелият месец от годината. Всички са си вкъщи с семействата си. Сега до вечера се надявам на един декан да се обади, ама ще видим. Може да се зачем някъде. И какво правим в такъв случай? Спокойно, аз съм се подготвила за такива моменти. Долу в мазата съм скрила една рокля. Хора, ако малко виждате накриво, защото ми се зарежда телефона, зарядното не е дълго, да поставя някакъв телефон, че ми писан да го държа. Така го поставя, за да гледате и вие или аз. Да, аз и вие, както и да е. Няма как да го поставя тук, накриво. От моето минало, когато бях млада и грозна като тебе. Тая рокля ми изкара първите 50 лева. Що 50 лева са нищо, ма? Да, ма през 90-те години с 50 лева можеш да си купиш апартамент. И корон, че купили си апартамент? Ти луда ли се си харча парите за глупости, ма? Нали затова се ожених за баща ти? Той имаше апартамент. Ей, ти ключовите, Кирилки, за мазата, слизай долу да взимаш роклята. Не, майко, страх ме от пайците. Спокойно, ма, нали имаме телефон, имаш се обадиш, ако стане нещо, ма. В мазата няма обхват, ма. Вай, да, ма, аз съм голяма проста, ма. Добре тогава, ти и локи-токи, по този начин ще можем да... Чакай сега. Телефон. Ако нямаш карта, няма как, нали? Да се обадиш. Ако имаш, да. Може да имаш връзка. Защото, нали, все пак имаш мобилни данни. В телефона си. Тоест в картата. Едно е да нямаш карта в телефона, друго е да имаш. Аз нямам карта, така че няма как да се обада. Имам интернет. Държим постоянно И за какво ми помага? Като в мазето няма. връзка. Много силна. Ама между другото... Да, някъде има безплатен интернет. Мога да се свържа. Само че на съобщение мога да се свържа с някой. Иначе се обаждам не мога. Да се свързвам с SMS, така да. Иначе има. Майко, къде го имаш това толки-моки, ма? Взе го черния петък, ма. Намалено ли беше? Не. Хубаво, отивам. Айде отивай. Майко, дай ми и другото. Що? Защото ако това му падне батерията, дай ми резервно. Вай, да, ма, много си умна, ма. Нали? Айде отивам. Айде отивай. Тук е пак ти тъмнилката, бе. Нали на вас да ви се случва, ако примерно си гледате нещо в телефона и телефона ми е така изведнъж да се маха. Просто самото приложение се махне само без да го махате, да го изстреляте, не знам. Случва се на мене. То много пъти. Виждам, приложението ме маха. Защо? Аз ми викам телефона ми нещо. Бъгнал ли е, не знам. Просто приложението не ме пуска, не знам защо. Просто ме маха. Майко, не мога да намеря нашата база. И тук се чуват някакви странни звуци, спомня.
че те реклами по-бързо минават, ма някои са по-дълги. Чух някакви странни звуци в поле. Майко! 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 Стигните не работят, бе. Господи, Кембри, Господи, Кембри. Втората част не ми е любима. Не. Тук просто тя слиза в мазето, отива да търси там какво беше Рокля. Как ще мери Рокля в мазето? Единственото нещо, което е в мазето... Хора, някой от нас в мазето има някакви свежи неща, където не са ползвани, като такива мишките, където ги гръзат. Някакви одеяла, някакви такива букуци. Може дрехи да се открият. Още му да се открият навсякъде. Ма едва ли вероятно ще има. Защото някои неща са в мазето запазени или са вече сверлени. То е така. Ние, примерно, ако е нещо ново наскоро и сме го ползвали, слагаме мазето, защото в нас ще го изцапаме. В мазето ще е в кутия, няма какво да се изцапа. Но като не работи, го изфърляме. Оставаме те неща, ги ползваме в мазето, а те изфърляме. Не знам вие дали така правите. Примерно, ако имате някакъв телефон, примерно Samsung Galaxy нещо там, не знам, сега не разбирам от марки, ми си взимате по-късно iPhone, първи телефон е по-бъгъв и го фърляте, защото се е развалил. То така, купуваш нещо ново, след това вече е остаряло, да го изфърляш. Така е. Имаш си нещо ново, след това почва да остарява, не ти харесва и направо кофата. Чуйте си пуса. И баса мамата на Зелито. Майко, що не ми дигаш, ма? Що ма, ако става, ма? Имаше някакъв плах долу в мазето, който диже труп и ма нападна. Кирилки, въобразяваш си му? Ай, като се въобразявам, след да отида да видиш. Тогава не ни остава нищо друго, освен да вземем пари от баща ти. О, това ми е любимата сцена. Най-много харесвам светът на Ванка с убивите. Къде ги измислят тези неща, се обиждат, просто не знам. Така, но само си запиша нещо в дневника. Че аз без 100 дневник, хора, съм за никъде. Ма аз къде го стех верно? Стойте, че аз помня. Все едно нещо помня, къде съм оставил. Абе, някъде тук си бях оставил. Ето да. И хора, само да кажа, че всеки епизод на някаква реакция ще оценявам от 1 до 10.
Предния път TikTok не го бяхме оценили и Skibidi Toilet двата часта, така че ще оценявам почти всяка реакция. Колю! Кажи ма. Честити мен ден. Ивано, нямам пари. Добре, тогава връщам си думите назад. Къде си? В София. Какво правиш в София, бе? Командировка съм, ма. И как така чак там? Ивано, знаеш как е, ма. Бургас е малко градче, няма кой знае колко работа. И ме дръпнаха към София. И се надявам да не се върна. Какво? Нищо. Казвай какво ще кажеш, че имам работа. Колю трябва да взема подарък. Няма нужда, ма. По-добре да не ми взимаш. Аз и без това няма да го празнувам. Не за теб, бе, фургон! Днеска е празника на студентите. Дъщеря ти има празник и трябва да й купим рокля. Че какъв празник има тя, ма? Тя не е студентка. Тя даже още от основното не си изземала изпитите. Няма никакво значение дали учиш или не. Възрастта е такава. На 20 всички са студенти. Въпросът е как се чувстваш. Аз също се чувствам студентка. Ти ли, ма? Ти се разпадаш, ма. Ако излянеш на дискотека, не можем да събра. А ти ако един ден ми се прибереш, ще ти се разпаднат зъбите. Ясна ли съм? Ивано, нямам пари. Не те ли е срам, бе? За дъщеря ти става въпрос. Ивано, казах ти, че нямам... Интересува какво си казал, дай ми пари или ще закопаят там, където закопаваш други. Няма да можеш да намериш място плазмоди и мрасе. Знаеш кома? Ко? Аз май имам рокля за празника й. Верно ли, бе? Леле, хура. Май не го чув, стойте. Ами просто чакате заплаха. Слушай, ще трябва да дойдете до тук да се вземиче. Добре, ще дойдем. Кирил е баща ти има. Ивано, казах ти, че нямам... Интересува какво си казал, дай ми пари или ще закопаят там, където закопаваш други. Няма да можеш да намериш място плазмоди и мрасе. Знаеш кома? Ко? Аз май имам рокля за празника й. Верно ли, бе? Така като гледам, тъмън ще е. Кирил, ще станат работите. Обаче слушай, ще трябва да дойдете до тук да се вземиче. Добре, ще дойдем. Кирил е баща ти има рокля за тебе. Обаче ще трябва да отидем до София да я вземем. Бе, бруталка! Бе, майко, аз се забравям да те питам, ма. Татко ще купи ли оно и пълто, че го беше харесала, ма? Няма, пак ме излага, че нямал пари, ма. А ти пробва ли да легнеш на земята да се тръшкаш? Пробвах, ма, всичко пробвах. Даже се консултирах и с Чишо Стянко от борсата. И той какво те съветва? Той ма съветва сега по празниците да не му звъня, ма. То пък те е много тъпо, ма. Бива ли да имаш такова гъсто приятелство и баш на празниците да не си честитите? Да. Айде да тръгваме към гарата, Кирилки. За колко към гарата, ма? Нали в София ще ходим, ма? Айде, идвай, ма! Добър ден. Къде е влака за София? Той замина. А, така. И за къде? За Каспичан. Татко, тази рокля изобщо не ми харесва. Що, ма? Какво има? Да, ма хората направо се умират за така. Не знам, не. Ов, Кирилки, давай да иззимаме, че до вечера съм на работа, ма трябва да се оправям. На каква работа си? На оная работа, бе. Хубава е. Чакай, ма, къде е? Чакай, ма, къде е гарата, бе, Колю? Натам. Добре. На къде, ма, майко? Не, Ай, натам. кажи, ма, говори. На другата страна, ма. Кирилки, ела тук, ма. Добър ден. Къде е влака за Бургас? Още не е пристигнал. Къде се очаква да пристигне? Как къде, ма, майко? Голяма си проста, ма. На спирката отвънка, ма. Защо на спирката, ма? Защото от гарата тръгват, на спирката пристигат и обратно. Добре, тогава, какво правим тук? Давай да ходим на спирката. Айде. Кирилки е перфектна си, ма. Гледай какво става. Приличаш на истински курволяк. Мерси. В хора то ни е. Сега изчакайте само за малко. Ами, обаче малко. Така хора, моят приятел ми се обади да пита кога ще свърши на звиото. Аз му викам още малкото. 11 колко става? 2 минути и нещо. Ще поизчака малко. Сега не е някакво видео, цял филм, 1 час и нещо. Така че иска, нали аз му казах да не ми се сърди да играем на Roblox. Добре, така. Чакайте сега да ви го пусна.
Навън. И аз така, ма. Ти пък за кома? Притеснявам се дали този декан ще ми върже, ма. Ма я да го видя то сма. Покажи ми го. Ей, къде? Тос ли ма? Тос няма ти вържи на тебе ли ма? Той с какви бокуци е бил, пък с тебе ли няма? Уф, да носи права, ма. Как няма? Хубаво, айде да тръгваме. Ма чакай, аз имам още 2 часа до партито. На мен ми е рано още. Так му трябва да се успокоя малко, че ми е нервно. Еми хубаво, добре, аз обаче ще трябва да тръгвам. Добре, маме, айде. Айде, успех. Мерси, маме. Много ми е нервно. Чакай да си направя едно чайче за успокоение. Този успокояващ чайник, каква работа ли върши, бе? Сигурно от черния петък. Захлебихме този месец. Добро утро, Кирилке! А? Маме! Ко стана, ма? Май си имала дива нощ, а? Нож ли? Ко стана? Ще го махнеш от това ревене. Реве като някой крокодил направо. Така. Еми, да, хора, това ще е видеото. Детът на ванката. Някои от тях сега комедии ми харесват, някои не. Така че... Сега не бих казал пълно 10 от 10. 9 и нещо сега. Така че да, почти 10. Иначе са много добри светът на ванката. Просто ми липсва нещо в тях. Просто защо не правят повече клипчета на Каролайн и на Ивана, защото сега няма много клипчета с тях. Защото те повече ми харесват. Не, че ба Иван и Спаска ми харесват. Или Мечо и Марулка. Харесват ми. Просто искам да правят най-много видеа с Каролайн. Най-много ме кефът. Само дето да не реве толкова. Защото това е много дръжнещо, ако увеличите звука. Еми, да, просто това ми липса. Да има повече видеа с Каролайн. Иначе, да. Добре са им видеята. Еми, да, хора. Това е. Някои моменти ме изкефиха. Бяха ми забавни, някои не. Заради ревенето, казвам. Тя нека си реве, ама... Толкова ли силно трябва да реве? Така. Трябва да е по-малко шумно. Примерно... Нещо такова. Просто ако си увеличите телефона, много е шумно, досадно. Така че, да. Ще горе-долу забавно, така че съм доволен от реакцията. Не знам вие какво мислите. И това е, защото сега ще ми звънне, ще каже каква е тая реакция, моят приятел.
И да, най-рече хора.